Аз помолих Бог да промени всичките ми лоши навици. Бог каза: не, това не е нещо, което аз да премахна, а ти сам трябва да се откажеш от него. Помолих Бог за цветя, а Той ми даде дъжд. Поисках сила, а Той ми даде изпитания. Помолих Бог да ми даде търпение. Бог отговори: не, търпението се ражда от страданията. То не се дава като дар, а трябва да се придобие и развие. Аз желаех мир, но той ми даде тишина. Молих се да бъда избавен от всички тези болки. Бог отвърна: не, именно страданията са тези, които те отдалечават от всички светски мисли и те доближават много повече до мен. Аз поисках любов и тогава Бог ми даде група от хора, които да прощавам. Поисках свобода, но вместо това Бог ми даде дисциплина. Накрая се помолих за щастие, а Бог ми отговори: не. Аз ще ти дам много благослови, но щастието трябва да намериш сам. Винаги не получавах това, което исках, но с времето разбрах, че съм получила точно това, от което най-много се нуждаех.